покажа как се прави скрито осветление в комбинация с опънат таван. Ние се занимаваме с опънати тавани и често навикат на обекти, където хората подготвили гипсокартон, обаче сложили борда в тази посока и така причупи нагоре за скрито осветление, за красиво. Това първото, че нито може да се направи монтажа. Второто става грозно, защото се виждат всичките рапиди, самата LED лента. Ето така се прави. Може, ако искате да осветите ваш таван, може да се слоните в посоката към него. Иначе комбинация се прави така. Гипсокартон, чисто разстояние за светлината е 15 см, 5 санта борче има, право, не нагоре право и остатъка от картона. И сега ще ви тук има начертано. Ползвайте, слагайте видео на стоп и оглеждайте. Значи фактически, както съм обяснил, тук 15 санта остават видимо. За по-лесно за монтажници, просто бързо съм написал 24 санта до този край на одето, да могат да си видят шлак шнура. От одето до одето 23, като се затворят страните става 25, с капака с 5 санта по-дълъг става 30. Визуално така 30 горе-долу добре, и като се сложи луничката на центъра, да ни опре в одето. Ако направим примерно 20, 100% вече не можем да центрираме луната. Тя няма да дойде по средата на гипсокартона. Лентата се слага само да гледа нагоре, в този случай. Само така трябва. Сигнала се пуска в плочата и леко пада по стената. Леко я осветява, става красиво. Като се сложи, по принцип, обикновено колегите слагат тук, за да могат да вземат всичките завои, защото иначе трябва лентата да се пои на ъгъл, пък така обикалят по борда, като е залепено. Ние го правим елементарно, сега и на вас ще ви покажа. И слагаме го легнал и на всеки ъгъл просто го причупваме и така си върви лентата причупена. Ето така. С една ръката не ми е удобно много. Няма смисъл, разбрахте. Върви до някъде, до ъгъла, се причупва и продължава. Лентата трябва да се захранва не повече за 10 метра. Трафовете съм ги скрил в картона от задната страна, където изобщо няма да се вижда по никакъв начин. Те не лежат на борда, те направо изрязан гипсокартона и вътре в куфара. През 10 метра има траф. Над 10 метра диодна лента почва да намаля светлината. И затова на всеки 10 метра. Ако сте сложили LED лента 5,8 вата, естествено 58 ватов траф, 60 или там 100 вата. Ако сте сложили 9,6 вата, то тогава 100% трябва да е 100 вата, най-желателно 120 ватовия траф. Това надявам се, че ви помогна